първите ми думи са думи на благодарност. Благодарност за всички ангажирани в отделните фази на процеса по избирането ми за еврокомисар. Не е лъжа, че това е политическо назначение. Въпросите бяха удобни. Трите комисии на Европейския парламент, които я изслушаха на 20 юни, излязоха официално с висока оценка на кандидатурата й. Оттам определиха, че Мария Габриел има добро разбиране на главните предизвикателства, свързани с реформата на авторското право и защитата му в контекста на цифрова платформа. С оглед на нейните отговори, общата оценка на комисията е, че тя се е доказала като подходяща за управлението на поверения портфейл. По време на изслушването Габриел заяви своята готовност да насърчава неприкосновеността на личния живот и сигурността, както и да гарантира, че данните циркулират свободно в Европейския съюз. След решението на Европейския парламент в Страсбург остава една последна крачка преди встъпването на българката в Европейската комисия – Съветът на министрите, т.е. всяка от държавите членки да каже да. Това е предаването по Талийски лайф. Сега ще си говорим с Момчил Неков, евродепутат. Доста теми се насъбраха в европейската политика. Как определяте изслушването на Мария Габриел и новият и пост еврокомисар по цифрово общество и цифрова икономика, ако не се лъжа? Точно така. Ако погледнем като цялостно, се представя добре. Не е лъжа, че това е политическо назначение. Въпросите бяха удобни. Въпросите от страна на социалистите, от всички комисии, тъй като бяхме 5 комисии, които бяха на това изслушване, бяха само 4. И те бяха по определени насоки. Примерно в комисията по култура бяха за аудиовизуалната медийна директива, за авторските права и за геоблокирането. В случая тя беше подготвена от съветниците на ЕНП и се представи добре. Но като цяло, ако говорим за съдържанието вече на самия ресор, което е най-важното, как тя защитава, тя не предложи стратегия. Тя говори върху портфолиата на другите еврокомисари и това е нещо, което лично мен ме кара, че тя за следващите 2 години и половина до края на мандата няма стратегия за самия ресор. И ви давам пример. 2020 година, не 2220 година, 95% от професиите в Европа ще имат нужда от минимални дигитални умения. А в случая на европейско ниво имаме 40%, може да сметнете от 500 милиона колко са това, даже 508 милиона, имаме 40%, които нямат никакви дигитални умения. А България, както винаги, в тези класации сме на последно или на предпоследно място. В случая тук вече е националния интерес, каква стратегия тя би предложила за самите граждани, за да натрупат тези умения. Това е основното в случая по съдържание. Искам да ви попитам вас като евродепутат, това престижен ресор ли е, доколко е важен за България или просто освобождаваме един ресор, в който Кристалина Георгиева вземеше едни важни функции и сега отиваме на едно по-ниско ниво? Определено ресора на Кристалина Георгиева, тя беше заместник-председател на комисията, е много по-престижен. Но в случая всеки ресор има потенциал, особено когато говорим за дигитализация, особено когато се сравняваме в глобален план с държави като САЩ, с Китай, които инвестират много. В Европа смея да твърдя, че също развойната ни дейност е много добра и ние трябва да инвестираме в тази насока, ако искаме да бъдем доени в световен мащаб. Така че от тази гледна точка ресора наистина е много важен, но точно това ви казвам пак. Тя ни предложи реална стратегия за следващите 2 години и половина да обедини от различните проблематики и да предложи обща стратегия. Примерно, какво правим с гражданите? Това, което тя спомена, че първо ще се съобразява с Юнкер, на второ място постави гражданите. А в случая всяка държава членка има правото да номинира свой собствен комисар. Затова ви казвам, че тук то се личи ясно, че тя е политическо назначение, но в случая за нас са важни, примерно, как се защитават националните интереси. Същата тази Европейска комисия
нарушава собственото законодателство вече може би година и 4 месеца, като не налага визов режим за граждани на САЩ. В случая се боря с това, направих преди 2 седмици среща с екипа на Таяни като председател на Европейския парламент, защото има няколко варианта. Европейския парламент може да съди Европейската комисия в съда на Европейския съюз. Българското правителство също може да съди Европейската комисия за неспазване на собственото си законодателство. И точно тази комисия ни дава съвети през мониторинга за сътрудничество и проверка. Yes. В тази насока говорим, виждате смисъл неща, които са реални. И в парламента, от една от комисиите по граждански свободи и вътрешен ред, през март месец тази година ние отново призовахме Европейската комисия да се изпълни регламента и да наложи визи за САЩ. Защото едно от най-големите пляскания, което беше на госпожа Габриел, беше, че тя ще защитава интересите и правата на жените. Тук говорим за джендър баланса, за да има равноправието между половете. Да. В случая, тук говорим за 70 милиона, 5 държави членки, които са дискриминирани. И в случая, какво прави Европейската комисия? Там са също мъже и жени. Жени и по-скоро и мъже, които са дискриминирани от този регламент. Колкото разбирам, единствената ви критика е, че госпожа Габриел не е предложила визия за години напред, а се позовава на портфолиа на еврокомисари, които са от комисията и слуша господин Юнкер. Не само това, аз ви казах и за уменията за гражданите. 40% нямат никакви умения. Това е директно свързано с дигитализацията. Къде работят тези хора? Какво става с тях? Нали, говорим, тя беше казала също, че е работила в други комисии през първия мандат и сега през втория мандат. Нито една от тези комисии не е свързана с ресор дигитализация. Бяхте ли в Брюксел, когато се случи това с марокканецът, който беше неутрализиран от военните? Да, това беше предния ден вечерта. Да. Така че бях там, да. Какво се усети като настроение? Вече Европа започва ли да излиза от този шок, който и причинява тероризма? Смятам, че медиите вкарват допълнителен стрес към така създават обстановка. В случая полицейските власти в Брюксел наистина реагираха адекватно. Вземат се всички мерки. Той трета степен сега е нивото на опасност от 4 нива, което означава, че има наистина реална опасност да се случи нещо подобно. Просто това е бича на 21 век и най-важното е, че ние не трябва да се примиряваме да живеем по този начин, защото това е едно насаждане на страх, което цели, знаете, съвсем има други цели в случая. Какво се чува в Брюксел и най-вече в Европейския съвет предвид предстоящото председателство на България? Ще бъде ли удължена кохезионната политика? Ще има ли това обединение, за което заговори господин Станишев? Всички заедно да работим в името на едно добро представяне на България. В случая, първо, трябва да се разберат няколко неща, които предварително, за да се случи един приоритет, той трябва да се случи в триото. Това означава в триото с Естония, която води председателството от 1 юли и след това България от 1 януари. А след това втората половина на 2018 година е Австрия. В случая трите държави изработват общи приоритети и това е рамката на председателството на тези три държави. В случая това, което смятам, че е важно за нас, изцяло национален интерес е да развиваме Северна България. Огромен. Да се построи моста, примерно Силистър Калараш, защото по този начин ние хващаме транспортния коридор от цяла Северна Европа. Тук говорим за държави членки на Европейския съюз, Естония, Литва, Латвия, в същото време Русия, Украина, Молдова, Беларус. И това е много важно, за да мина пътникопотока, капитали, стоки, услуги през България. В същото време да се развива Северна България. Затова не е нужна кохезионната политика, а кохезионната политика е свързана с обща селскостопанска политика. Въпросът е дали ще продължи и след 2020 година? Ще продължи. Въпросът е в какъв обем от финанси би продължило това, защото ние точно това искаме, точно за това се борим. Обща селскостопанска политика да остане в същия размер,
дори след излизането на Великобритания, но там вече влизаме в различни хипотези. Дали ще се увеличава вноската на държавите членки или в случая ще има собствени приходи. Това зависи вече само последно от многогодишната финансова рамка, за да се изготви обща селскостопанска политика, която е близо 40% от бюджета. Ние трябва първо да подготвим многогодишната финансова рамка. Готови ли сме, така като си идвате в България и виждате в какво състояние е НДК, въобще Европа даде и доста пари сега за метрото, пак едни 86 милиона. Въпрос е, готови ли сме вече с това да покажем на Европа как сме усвоили парите? Това, което е важно да подчертая, че в България говорим само за усвояване на ресурси, не говорим за политики, примерно след това какво се случва с тези пари. Това, и ще ви дам пример. В програмата за развитие на селските райони през предния програмен период с първи и втори стълб, ние сме усвоили 15 милиарда. Знаете ли какъв е резултата? 25% спад на земеделието. Призовавам да спрем да говорим само за усвояване на средства, защото преди месец и половина бях на мисия в Дания. Там не чух една дума за усвояване на по никакви европрограми. При условие, че са част от Европейския съюз. Това, което е важно, да има резултат от самите политики, а не от свършената работа на усвоени средства. Защото виждаме какъв резултат. Ние ако усвоим още 15 милиарда през този програмен период 2014-2020 и ако паднем с още 25%, мисля, че вече няма да ни интересува какви средства сме усвоили. Искате да кажете, че се покриват само проектите, а резултат няма от това нещо? Искам да кажа, че ако примерно някой усвои ни 1000 лева и ги е хвърлил примерно през прозореца, или ги е хвърлил през прозореца, резултатът е долу горе един и същ. Даже по-зле. Казах, 25% има спад в земеделието. За какво говорим? Каква политика развиваме? Просува, че България, чисто географски, чисто от гледна точка на климат, ние имаме уникални възможности, 50% дори от семената в света могат да вирят в България. Така е. Говорим за това, имаме прекрасни условия. Така е. И в случая имаме спад в земеделието. Холандия е на 6-то или 7-то място по производство на селскостопански продукти. Холандия, една северна държава. Добре, общо взето, оптимистично ли е това, което ще се случва за напред от партньорството Европа, България и, разбира се, Европейския съюз? Това зависи изцяло от нас. Това зависи ние да направим разчет на база на анализи какво се случва в отделните сектори. Ако говорим за земеделие, това е една многопластова структура. В случая там имаме плодове, зеленчуци, овощарство, животновътство. Ако говорим за животновътство, имаме вече различни сектори на млекопроизводство, млекопреработка, овце, кози, крави. Тоест една многопластова структура, след това преработка. Ние трябва да вземем да разберем, че ако искаме нещо да се случи, то е процес. То зависи от всички нас и в случая с всеки продукт, дори аз работя по една схема от 2015 година за географски означения. В случая, само да ви дам пример, Италия, в една област Емилия Романия, където произвеждат пармезана, годишният му оборот е 2 милиарда евро, само от един продукт. Сега се боря да включим, тъй като няма нито един български продукт от 100, той е реципрочен механизъм с Китай. Това означава, че от 100 продукта, примерно, имаме вътре 15 италиански вина, 15 испански вина, 20 френски вина, други продукти от различни държави членки. От България няма нито един продукт. Аз говорих с директора в главна дирекция земеделие, който отговаря за това споразумение с Китай за географските означения. Това е много силно, защото в един глобализиран свят всяка държава се позиционира с различни продукти. И в случая, сега следващата седмица ще имам среща с него, за да вкараме няколко български продукта. Българско розово масло, които са защитени. Българско вино или спиртни напитки. Това е много важно, защото, примерно, един пазар като Китай от 1,3 милиарда, ако ние вътре защитим вино, а ние имаме защитени вина, ако вкараме този продукт в това търговско споразумение за защитено географско значение, моментално означава, че впечатлението на китайците би било, че България е винена дестинация.
а не сме изключени. И това ще повлече след себе си процес за цялата винена индустрия, не само за тази марка, да има по-голяма търговия от страна на България към Китай. Да, това е азиатски пазар. За това и към всяко нещо е много важно. Не трябва да бъде подценявано нищо. И в случая не на база на впечатления трябва да се правят политики, това, което забелязвам в България, а на база на анализи, какво се нуждае сектора и всичко да е направено тематично в разговори винаги с бизнеса. Защото ние сме тук да защитаваме гражданите, но в случая бизнеса плаща данъците. Така е. Те вкарват най-голямата част в бюджета. В случая, ако ние искаме да се развиваме, ако иска БВП да върви нагоре, ние трябва да работим тясно с бизнеса. Добре, благодаря ви за това интервю. Също... Всичко добро. Идвайте, обаждайте се, разяснявайте европейската политика. Момчил Неков, евродепутат в Европарламента, тук на гости. Разбира се, важни теми, свързани с европредседателството и как европейската политика ни се отразява. Патрински лайф по канал 3. Утре предстои голям протест на служителите в МВР, огнеборци се включват към тях. Кажете, докъде ще се доближат исканията и възможностите, които могат да се направят? Докъде стигнаха преговорите и какво може наистина да се промени? Утре е празника на МВР, 138 години от Министерството на вътрешните работи. Разбира се, ние сме на площада на Александър Невски, ще има ритуал, там ще е изложена техника. Заповядайте, чрез вас кана всички, които искат да дойдат да видят ритуала, осветяване на знамената ще има. От страна на парламента при Коня, така известен също хотел Радисън, там ще би има протест, разбирам от колегите. Направихме и аз присъствах на второто или трето заседание, вече правим с тях, на така наречения съвет за социално партньорство. На него изложихме всички въпроси, ги обсъдихме буквално, включително за дрехи, за заплати. Аз им казах нещо много просто. Аз съм тук от месец и половина, два. Кажете ми, кой е решил въпрос за месец и половина два, който не е решен и вие сте присъствали и сте участници в тези процеси от повече от 6-7 години. Примерно за дрехите. Говорите за плати. Добре, и това ще го решим. Въпросът е кога и как. Оставете ме и с моя екип ще го направим. Да, ама ние сме обещали. И още същия ден изгледаха в лице и лице и обясняваха един от синдикатите, които ги предупредих. Опозицията е хубаво нещо, но не може да ходите при опозицията, да се съветвате и след това да заигравате буквално политически. Помолих ги, е точната дума. Те си решават каквото искат да правят. Те ми казаха, това не е срещу вас. Е срещу кого? Аз съм от правителство. Ние ще протестираме за заплати пред правителство. Аз съм част от правителство. И съм човека, който съм натоварен и съм, как да кажа, който и да е говоря за поста министър на вътрешните работи, е най-близко до финансовия министър и до премиера и изобщо до правителство. Ако някой може да помогне да се реши този проблем, и то да подчертая в сектор сигурност, защото вчера всички бяхте свидетели какво стана с градушките. Оказва се, че там заплатите малки. Оказва се, че като те тръгнаха да протестират и тези, които опазят затворите. Ми те и те имали, нямали дрехи. Ми те искали високи заплати. Така че трябва да се погледне глобално върху сектора сигурност. Правилно е, аз съм министър на вътрешните работи и най-основно се интересувам и се боря за заплатите и въобще за мотивацията на въобще на полицаите и на пожарникарите, които изпълняват такива полицейски и пожарникарски функции, точния термин. Това е моя задача и аз го правя. Но всичко това трябва да стане разположено във времето. И аз така леко не разбирам този протест. Какво искат да кажат още? Може би, с което ги извинявам до някъде, че те са го правили много пъти. И някак си оставали неудовлетворени, ако изразяват така мнението на повечето в МВР. Така аз го разбирам. Надявам се, че така ще премине протеста. Да, имат такова право. Както ви казах, с дрехите не е решавано толкова време, с заплатите те ме убеждават, че не е решавано дълго. Моята молба е, отново повтарям, само да погледнат малко по-високо. Защото всички сме граждани на България, не сме граждани на МВР, няма такова понятие. Така че да внимават с протестите, всеки има право да прави каквото реши, те имат право на протести и на настачки.
Обаче да се върнем на законовите промени, които предлагат Цветан Цветанов, свързани с облеклото на служителите на МВР и административната реформа, която Борисов продължава линията на Румяна Бъчварова. Ние сме си казали виждането за тази реформа, която проведе госпожа Бъчварова, и тя е изключително вредна за Министерството и за служителите. Те самите си казали своето становище вече нееднократно. Ние сме го заявявали включително вчера на комисия, че тази реформа трябва да бъде част по-скоро отменена, за да се промени начина на работа в самото Министерство. А по отношение на законопроекта, аз не знам защо трябва да чакат 5 години това нещо да се случи и министър Ария да стане първи известен, че е посрещнал полицейския празник с именно с протести, за да се даде това, което е крайно необходимо на полицаите, именно възможността те да получат нормални облекла, с които да изпълняват своите служебни задължения, защото съгласете с скъсани обувки, скъсани панталони, скъсани ризи, няма как те нито да охраняват държавната граница, нито да потушават такива конфликти, които възникват в момента в Асеновград, пък камо ли да борят битовата престъпност. Това е само една такава палиативна мярка, която само закърпва положението. Ние подкрепяме, защото разбираме необходимостта от спешни мерки да се вземат, за да могат хората да получат своето вещево удоволство и да изпълняват нормално своите задължения. Но остава отворен въпросът за повишаването на техните заплати и съответно да се променят тези дисбаланси в заплащаните, които има, защото знаете, оплаките са, че примерно един домакин взема два пъти по-голяма заплата от един служител, който изпълнява задълженията си по патрулно-постовата дейност. 660 лева стартова заплата. Кой нормален би отишъл на това нерви, напрежение, да не може да вижда семейството си? Очевидно не отивате. Той си министър го каза и вчера на комисия за министъра съобщи, че желаещите да постъпят на работа с изключително ниско ниво на подготовка и буквално ги отхвърлят. Те не стават. Това означава, че качествени хора, които биха могли да се ангажират с опазването на обществения ред, просто не считат за атрактивно подобно развитие на своята кариера. Какво правим обаче с недокомплекта? Нямаме полицай на тарен. Именно този недокомплект се дължи на ниското заплащане, така че трябва да се намери баланса с едно нормално стартово заплащане на българските полицаи, за да могат те нормално да изпълняват своите задължения и съответно да не бъдат подлагани на корупционен натиск, защото това е един от най-големите проблеми. И когато имаме случаи на корупционен натиск, той е до голяма степен свързан именно с недостига на средства, които изпитват полицаите. Има ли вече компютри, защото голяма част от полицаите ползват собствени таблети и смартфони? Това е нещо, което продължава в пълна сила до ден днешен. Те се купуват не само таблети и компютрите, им купуват си и хартията, с която печатат. И вярвайте ми, има районни полицейски управления, които печатат още на печатни машини своите докладни и документи, които влизат в документа оборота на МВР. И вместо да купуваме автомобили, които дори не могат да инсталираме вътре камера за защита. Чисто нови автомобили. Ему каза се, че те не могат да изпълняват функциите, за които са закупени, именно да осъществяват пътен контрол и надявам се проверката, която е разпоредена в Министерството на вътрешните работи, да даде наистина резултат, който да бъде публичен и да се установи кой е виновен за това нещо, защото те са подписали рамково споразумение и предстои да закупят още нови 300 автомобила, за които също не се знае дали ще бъдат годни да бъдат изпълняват. Ама тези автомобили, колкото изпълнен, не ги ли прие господин Узунов техните нови ключове? Не, обществената поръчка е проведена от госпожа Бъчварова. Тя е подписала рамково споразумение за 3 години. И от тук нататък, който да е министър, той просто изпълнява ангажиментите, които е поела госпожа Бъчварова. Искате да кажете, че в момента има едни автомобили, които са неизползваеми, така ли? Не, те са използваеми, но не в пълната им функционалност. Аз не бях удовлетворен от отговора на министър Алев, който каза, че имало извод в колата за монтиране на камера. Какво е извода? Запалката ли е извода? Всяка кола има запалка, извинявам се. Ясно. Значи проблемите в МВР са чудовищни. Разбира се, разбира се, и аз се надявам господин Радев да има волята да ги реши. В противен случай решението е ясно. Ние ще искаме неговата оставка. Като Борисов се е взел да разчисти така наречените чантаджи, административната част в МВР, значи нещата май ще се случат. Да,
знаете, това нещо не го гледаме за първи път. Видяхме го още с назначаването на Бъчварова, когато той пое ангажимента, че нейната кандидатура е личен ангажимент на премиера в тази посока. Видяхме какво се случи. Настръхнали полицаи и едни предложения, които се наложи в последния момент самия Борисов да отменя. Аз очаквам да имаме ремейк на тази история, да не бъде така изолиран случай Бъчварова. Вие, понеже подкрепяте протеста на синдикатите, знаме, че по закон те нямат право да протестират, но дали няма някакво лоби, което да е по-близо до социалистите и позитално? Не бих казал. Ние абсолютно от професионална гледна точка, от гледна точка на техните права ги подкрепяме. За политика в средите на МВР не трябва да става и дума, защото така. Това е най-лошото нещо, което може да случи. Професионализма, когато бъде заместено от политиканстване, резултатите не закъсняват. И затова държавата се тресе от скандали, защото последните два кабинета, включително и този третия на ГЕРБ, това е приоритетно за управляващите да налагат политика в работа на МВР. Още помним думите на Цветлин Йовчев, че се бореше с една плакатна война в МВР. Разбира се, ние не сме забравили. С политика, не сме забравили Министерството на Цветанов, когато я раздаваше присъдите около трибуната. И до ден днешен продължават да валят осъдителните присъди за държавата. Изчисти го вече този образ. Няма нужда да се връщаме назад. Разбира се, но за съжаление нещата не се подобряват, а се влушават в тая посока. Деструкцията, която е в Министерството, върви с пълна сила. И крайно време не сега да се вземат сериозни законодателни мерки, за да могат тези диспропорции, които са наложени вътре в самото МВР, да бъдат примахнати. Не случайно самите синдикати искат нов закон, изцяло нов закон, защото този толкова е кърпен. Стига, господин Иванов, с тези нови закони. Вие направихте един после ГЕРБ. ГЕРБ го закърпиха, поне 20 пъти го закърпиха този закон и това е крайният резултат, който виждаме днеска на професионалния празник на полицаите, те да са на улицата. Последен въпрос, доколкото ви разбирам, ще подкрепите това, което предлагат ГЕРБ утре в зала. Да, разбира се, ще го подкрепиме, защото това е крайно необходимо. Пак казвам, това е една палиативна мярка и не решава в никакъв случай в цялост проблемите на Министерството. Ясно. Благодаря ви за откровеното интервю. Иван Иванов, депутат от БСП за България, член на комисията по вътрешен ред и сигурност в Народното събрание.